Здравейте, градинари! В днешното видео ще си довършим капковото напояване, което започнах в предното видео. По-точно ще ви покажа как монтирам ето този таймер за капково напояване от бидон. И те са два таймера, всъщност, защото имам два бидона. На единия се оказа, че не можах да купа правилния накрайник. Защо не можах да купа правилния накрайник? Само да ви обясна. В големите строителни вериги, ето тези части се продават на... Те са в едни кошове и, да речем, отворена има по една част така отпред да се види какво е. Като бъркате в коша да взимате, винаги поглеждайте дали е това, което е отпред, защото всеки взима, хвърля някъде, където не му е мястото, естествено. И аз ходя и си бъркам и си взимам някакви неща. Естествено, че не съм взел това, което трябва, защото някой друг преди това е взел нещо от друг кош и го е хвърлил в този. Така че ето тук на етикетчето си четете какво пише. Ето женски нипел 32 към 1 цол, само че на мене ми трябва към цол и половина. Както и де, следващия път ще сложа другото компютърче. Сега ще монтирам това компютърче. Така, аз си го наричам компютърче, но това всъщност е таймер за капково напояване, който след настройването му може да му зададете някакъв период, в който да пуска водата по капковите тръби и някакво време, колко време да ги пуска. Така, таймерчето е снабдено с две малки батерийки, тип 3 А. Ето така се отваря. Малко стегнато, защото според производителя таймера издържа на атмосферни влияния, може да стои отвънка и съответно батерийки са доста добре защитени. Това са две ето такива батерийки. Така. Така, чувате го как се включи. Сега много е важно, когато си правите капково напояване от бидон, много е важно да не купувате какъвто и да било таймер, а да се уверите, че на таймера минималното налягане, при което се задейства клапана, е 0 бара. Защото в противен случай, ако повечето клапани са от такива таймери са от 0,5 бара до, да речем, до 6 бара, в противен случай в началото на бидона, къде ще го монтираме, няма достатъчно налягане за да се отвори. И ако си купите някакъв друг таймер, може да не задейства. Така, ще ви покажа от близък план как работи този таймер. Всъщност чакайте да го обърна. Така, време за действие. В момента таймера е изключен, като времето за действие, което може да изберете е 1, 3, 5, 10, 15, 20, 30 минути, 60, 90 или 120 минути. Тоест от 1 минута до 120 минути, до 2 часа таймера може да ви пуска водата. И другото е колко често да ви пуска водата, като може да избирате между 1 час, 2 часа, 3 часа, на колко време да ви пуска по-точно, 6, 8, 12, 24, 48, 72 часа или веднъж седмично. Оптималният вариант, който ние ще пробваме за момента, е на 24 часа или, ако не е толкова топло, както в момента, мога да го настроя на 48 часа. Значи веднъж на 24 часа да пуска вода по 60 минути. Така настроен таймера, ако в момента го пусна с това копче, значи след 24 часа таймера ще се включи и ще пусне водата. Таймерчето, клапана вътре, не знам дали се вижда добре, сега ще го отворя, представлява едно електромоторче, което отваря ето този клапан. Сега така, в момента ще го пусна. Вижте сега. И клапанчето е отворено, водата вече може да мине през нея. И сега го спирам. Хайде сега да го монтираме и да го тестваме. Сега ще пробвам дали мога да го монтирам седнал таймера. Това всъщност е другия таймер, не този, който ви го показах.
Таймера трябва да го сложа ето тук. Всъщност мога да сложа навсякъде, но просто тук ми е празното, свободното място в момента, което съм си оставил. И за целта трябва да го монтирам към тази тръба FI32. Това е с тези два накрайника. Тези таймерчета се продават всъщност много интересно. От една страна са с мъжка резба 3/4 цола, от другата страна или е цол и четвърт, или цол и половина, точно в момента не мога да ви кажа. Но всъщност, точно поради тази причина, другия таймер няма сега го монтирам, защото купих грешния накрайник. Естествено. Така, тези два са затегнати хубаво. Таймер е така, ами да го сложим на тръбата. Всъщност това е най-простото упражнение възможно. Никога не режете прекалено късо, оставите си разстояние, защото тази тръба всъщност става, първо се увериме, че водата е спряна и изключена. Така. Сега тази тръба влиза, ще ви кажа абсолютно точно докъде влиза ето до тук. Така че, като измериме, долната тръба трябва да я отрежем ето тук. Ако я отрежем на неправилното място, ще трябва да слагаме нова. И сега да си монтираме таймера. Преди това тези два накрайника. Така, затягащата гайка, затягащия пръстен. Така, не е обърнат таймер, както направих преди малко. Това не го видяхте, ама се наложи да го преправям. Така, навиваме до край, набутваме и после силно затягаме. Така, и да правим същото. Пръстен и със силен натиск карваме до край. Сега ще разберем. Сега ще пусна водата. Да видим какво ще стане. Така. Пуснах водата и сега тук ще дам on да се включи. И започва веднага да тече, не знам дали го чувате добре. Сега ще напълни всички тръби. Така, в момента ще го спра това нещо и ще си го настроя както смятах първоначално, значи 24 часа. Сега вероятно ще се изключи. Така, ето слагам го 24, веднъж на 24, на всеки 24 часа да пуска водата по 60 минути. В момента това нещо се изключи. Сега след 24 часа таймера ще се включи за 60 минути, след което ще се изключи. В предния клип ви показах как слагам едносезонен капков маркуч с разстояние между капкообразователите от, ви казах 25 см, но също се 30 см измерих го. Като идеята беше, че ако нещо не върви както трябва, да мога много лесно да го подменя, защото е доста евтин. Всъщност вече разбрах какво не е както трябва и то е следното. Понеже няколко пъти казвам, че нашето място има много голяма денивелация. Значи това е бидона, като в парцела се спуска надолу и в най-долната му част е
4 метра по-ниско от бидона. Значи там напора на водата е най-силен и това, когато пуснах капковото за тест, се оказа, че в ето тези лехи, които са ужасно близко до бидона, тези лехички, както и ето тези, които са почти на нивото на бидона, много малко под него. Това са лехите с царевицата и слънчогледа. Капката, която пада от водата, е малко по-слаба, отколкото в долната част. Не много, но очевидно така по-слаба. Просто прави по-малка локвичка, вижда се. Така че тук на тези места и в ето тези лехи ще подменят този капков маркуч, който е с капкообразователи през 30 см. Ще го променя и ще сложа друг капков маркуч, който вече имам наличен. Той е с капкообразователи през 10 см. За да може точно ето тези, при които напора на водата е доста по-малък заради близостта до бидона, да се умокрят повече. И още нещо, когато пусна водата от бидона, докато напълни централната тръба, минават около 3-4 минути. Значи стига водата в най-долната част, започва да пълни капковите маркучи, долу те не се вижда от тук, почва да ги пълни и там почва да капе. Чак след няколко минути започва да капе тук горе. Когато се напълнат и тези капкови маркучи по тръбата. Същото нещо, даже малко по-бавно, се случва, когато се спре водата от бидона. Значи, когато спре водата от бидона, започва да... Тези маркучи се изпразват почти веднага. Значи, на мига стават плоски, те иначе се издуват. Изпразва се веднага, спира да капе. Докато долните маркучи, поне още 10 минути капе от тях вода. Тоест, тези маркучи, ако го пусна бидона за, да речем, 1 час, това означава, че тук горе ще капе 1 час, но долу ще капе около час и 15 минути. Образно казано, съвсем метафорично, не съм го смятал точно, не съм го засичал, но е някъде там. Затова сега ще подмена ето тези капкови маркучи с по-гъсто разположени капкообразователи. Подмяната става изключително лесно. Ето тук съм опанал новия маркуч. Ето това е стария маркуч. Новия с по-гъсто разположени капкообразователи. Ето ги. Стария е с по-рядко разположени. Значи стария маркуч се маха. Ето тук се налива. Стегваме стария маркуч. Ето го, може да го ползваме на друго място, разбира се. И слагаме новия маркуч. Леко с набутване и после развиваме силно да се притисне. И сега ще пусна водата, да видим как капе. И ето го вече новия капков маркуч капе през 10 см и ще умокря много по-добре от стария, който ще капе през 30 см. Сега ще направя същото с останалите маркучи. И така, навсякъде, където се съмнявах, че няма да достига вода и достатъчен брой капки, смених капковите маркучи с по-нагъсто разположен капкообразовател. Ето ги. Това е на няколко места само. И сега това, което следва, ето го компютърчето тук. Покрай тази ограда цялата има плодни храстчета. Това са 10 на 12 корена боровинки, 5 арония, по 5
Има червени черен касис и 10 капини, 10 малини. Значи ще използвам тук, ето главната тръба, която върви. Сега ще ви покажа как и в нея ще сложа външни капкообразователи. Навсякъде, където има храстче. Така. Значи по тази тръба навсякъде, където има храстче, ще сложа външен капкообразовател. Външни капкообразовател, те са регулируеми, като в най-завитото положение аз по принцип ще ги завия всичките максимално и ще развия едно-две щраквания. Когато развивате и завивате този капкообразовател, той штрака. Значи дебита му е от 0 до 40 литра на час. Ние не искаме 40 литра на час тук на тези 30 храста, нали, да си загубиме вода от бидона. И половинчица. И този външен капкообразовател се монтира изключително лесно. Показах ви, може да използвате много начини да направите дупка в тази тръба. Един е с една зъмба, с натиск и после щраквате капкообразователя. В случая е малко по-лесно прецених, че ще ми бъде на този етап да използвам това свредло. Така, значи навсякъде, където има храстче някъде близо до него, правя дупка. Ето я дупката и натискам капкообразователя. Така, с натиск влиза. Чудесно, след това ще ги тествам. Така сложих навсякъде капкообразователи външни, където има плодни храстчета, но сега ще трябва да ги тествам. И за целта първо ще пусна водата. Така. Чудесно, водата започна да пълни маркуча. И в някакъв момент ще стигне до капкообразователите водата. Само да видим кога ще стане. Трябва да напълни цялата система сега. Така, ето този, например, капе. Този обаче не капе. Извинявам се, че така държа камерата. Но ще трябва да го... Ето сега започна да капе. Макар и под него се спуска капката, сега ще ги настроя всичките по този начин. Сега тези капкообразователи, които са с регулирана капката, ви призна, са абсолютно своеравни и ако е възможно да ги избягвате, ги избягвайте. Значи някаква страшна мъка е. Има такива, на които или капа едва, или тече и шорти при следващото врътване. Просто изхвърлих няколко, смених няколко, не са много окей, няма да ги ползвам повече. И сега малко почивка и остана от цялата градина да направя капковото само на картофите в чували. Как ще стане, не знам. Сега ще седна да го измисля. Това са картофките и това има капковото с... Обаче с маркуче го направи изградени капкообразователи. Прегледах внимателно навсякъде, дали капе навсякъде. И капе, така че притеснения нямаме. Исках да го направя с твърдата тръба Фи-16 да сложа от тези външните капкообразователи, ама нещо малко им си ядосах и затова с капковия маркуч. И с това нещо картофите приключихме цялото капково. Малко почивка. И така приключихме с капковото напояване. Цялата градина е вече с капково напояване. Понеже го правихме на части, ляво, дясно, средните лехи последни, т.е. картофите последни, средните лехи бяха някъде по средата. И имаме вече наблюдение, че растенията се чувстват много добре с капково напояване. По-нататък ще го... Много ми се иска да направя един тест с маркучи с капковото напояване в специално обособени лехи, да видят точно
какво се случва. Тук проблема беше най-голямата трудност, че имаме само повдигнати лехи. Трябваше с много фитинги да качвам тръбите в лехите. Разпределям капкообразователните маркучи, капковите маркучи, но всичко е готово, всичко приключи. И така, до нови срещи. Ако видеото ви харесва, дайте палец нагоре, абонирайте се за канала и пак ще се види.